Здравейте, колежка! Намираме се на Ларгото пред Министерски съвет и новото народно събрание. Още в 8 часа започнаха да се събират протестиращите. След това те започнаха на няколко штурма да се опитат да пробият полицейския кордон, но това не се осъществи. Все пак протеста беше окървавен. Няколко полицая бяха прибрани от своите колеги с окървавени глави. Протестиращите мятат бутилки минерална вода, яйца, домати и други предмети по полицаите. В един момент се появи президента Румен Радев, който се опита да надъха хората, но така или иначе нещата се успокояват за момента.